Ко става, хора, аз съм Halfboy и това е томбола за безплатен премиум акаунт. Аз имам два акаунта, тъй че не мога да ви го дам. Ето това е акаунта. Ето този скин, но когато аз мога да го дам, вие може винаги да го промените, но сега е готин. И ето го отзад с логото ми Halfboy съм си го направил. И отстрани съм направил ръцете с българското знаме. И този скин, сега ще ви кажа правилата за томболата. Трябва да си харесате клипа, да се абонирате и да напишете коментар с запис и името ви в Skype, за да може да контактувам. Когато съберем 10 лайка, 10 сабскрайбъра и 10 коментара, теглим томболата. Трябва да сте в първите 10 коментара. Ако не сте в първите 10 коментара, например сте в 11-тия коментар, за съжаление не участвате. Смисъл да кажем, че 10 човека са коментирали, обаче вие сте 11 човек и нямате право да участвате, но ще има и второ място, който ще му направя скин на другия победител, но първото място е безплатния премиум акаунт. Ето, да не ви лъжа, в момента сме в Hypixel. Ето, Hypixel. И да, трябва за целта ще проверя дали сте харесали и сте абонирали. И когато стане клипа 10 лайка, 10 сабскрайбъра и 10 коментара с вашите име, запис и Skype, ще теглим томболата. И шансът е доста голям да спечелите, защото това не е 40 или 300 човека томбола, е само 10 човека, така че вие сте голям шанс. Трябва да си напишете Skype, за да може да контактувам с вас. И благодаря ви, че гледахте. Аз бях Halfboy и очаквайте да ви звънна за наградата.